Имали сте проверка от РЗИ с неблагоприятни последствия? А замислили ли сте се, че опитът ви може да предпази от неприятности вашите колеги? В продължение на предходното видео ще споделя информация, касаеща ви при проверки от РЗИ. Разговарях с колеги, които заявиха, че по време на инспекцията се проверяват изискванията по наредба 2 с нейното последно изменение и допълнение от юли 2023 година, като това са, например, дали катафалката ви е регистрирана при тях по надлежния ред, дали товарният сектор ежедневно се почиства и дезинфекцира с биоцид, който е разрешен за продажба. В едно изменение от 2019, което повдигна дебати, е записано, че в случаите, когато пренасенето на покойниците изисква времетраене повече от 2 часа, транспортните средства трябва да осигуряват поддържане температура в товарния сектор от 0 до 5 градуса и да са оборудвани с термометър. Тъй като наредбата е дълга, а в общо в 8 алинеи от нея се среща регионална здравна инспекция, затова ако желаете да ви изпратя последната ѝ версия, моля напишете в коментар "Искам наредбата" и ще я получите. При други от вас обаче, проверяващите са искали, например, преносимият хладилник да се регистрира като помощно средство и се позовали на стандарта за погребални услуги ИН 15017 от 2019 година. За да съберем възможно най-много ценна информация, която ще ви помогне да се защитите при евентуална проверка, ние ще направим кратко видео, на което от потърпевши ще бъде споделен опит от първа ръка. А вие имали ли сте проверка от РЗИ? В случай, че желаете да разкажете, напишете като коментар "Искам да споделя" и ние ще ви включим.